Внесохме документите на Съюза на десните сили за регистрация за президентските избори. Обединени земеделци е част от коалицията, която издига господин Румен Христов. И се надявам, че той като човек демократ ще спечели доверието на българските граждани и ще стане президент на страната. България има нужда от демократ президент, човек, който ще обединява нацията, а няма да я разединява. И смятам, че е дошъл момента българските граждани да заложат на личности, които ще ги водят умело. Госпожо Ставрева, а каква е вашия коментар на последните разбори в синята коалиция? Извинявайте за жаргонната дума. Аз смятам, че десницата и като цяло партиите от демократичното пространство трябва да градят мостове помежду си, да се обединяват около общи каузи, около политики, които заедно да реализираме. Беше дадено начало на едно обединение с формирането на Съюза на десните сили и искрено вярвам, че той ще съумее да привлече към себе си и останалите партии от демократичното пространство, защото само заедно можем да постигнем този успех, който ще позволи на демократите да управляват България. Последен въпрос. Вие ще се присъедините ли към призива с Стефан Софиянски да оттегли кандидатурата си за кмет, за да може да се постигне това обединение, за което вие говорите? Това е едно от условията на ДСБ. Ние, обединени земеделци, не поставяме условия. Аз се надявам, че ще се намери разумно решение за истинско обединение на десницата, за да може тя да излъчи своя президент, който да спечели доверието на максимално широк кръг български граждани. Въпреки това, което се случва, все пак смятам, че беше направено едно обединение, което е началото на един процес, надявам се, на обединение на десницата. И то не само на дясното, а на център дясното пространство.